Здравейте, аз съм Зеки Еймин, а това е Стройкаст, подкаста, в който си говорим за архитектура, строителство, градска среда и за нещата около тях. Днес с мен отново е архитект Георги Мърхов и темата е: ще спасим ли старите къщи? Първо искам да те питам, защо избрахме тази тема и за какво точно ще си говорим днес? Защо избрахме темата? Напоследък започваме да попадаме на все повече информация и въобще случаи на стари сгради в София и в другите големи градове в България, които претърпяват най-различни видове реконструкции или дори изчезват тотално. И това е една от причините, поради която избрахме темата, тъй като наистина започва да бъде много наболяла. Сега истината е, че ние с теб малко се смеем, тъй като всъщност проблема наистина е толкова голям, че дори когато чуем за някоя стара къща, която ще се събаря, нали, ние вече започваме да реагираме с известна насмешка, което всъщност е най-тъжното, че тази част от нашето недвижимо културно наследство всъщност е толкова поголовно унищожавана, че едва ли не вече се превръща в ежедневие. Да, така е. Всъщност това изобщо не е нова тема, но е много актуална. Тоест, ние двамата сме завършили катедра история и теория на архитектурата. Изключително много сме ставали свидетели на всички процеси, които се случват около наследството, как да го нарека, предвоенно, междувоенно наследство на София, на другите големи градове в България. И често сме се занимавали с тази тема много активно от последните 10 години. Имам чувство, че когато се появява нова сграда, стара сграда, която ще бъде реконструирана, събарена, има нови собственици и така нататък. Всъщност и Стройинфо като платформа, в която ние пишем, почти винаги е следяла да отразява тези събития. И някак с тебе също имаме това наблюдение, че процесите, които се случваха с наследството в София преди няколко години, в момента се случват и в Пловдив. Макар че в Пловдив също има такива проблеми, но те бяха по-скоро свързани с тютюневите складове и, нали, други такива емблематични зони. Но в момента наблюдаваме същия процес с старите къщи. Да, абсолютно е така. Ами аз тук в момента се сетих за нещо, бих въвел с един, така да кажа, спомен. За къщата на Яблонски. Всъщност спомням си, че това трябва да е било някъде, може би 2007-2008 година, когато се появиха в медийното пространство новини, че има планове сградата да бъде инкорпорирана в някаква нова сграда, тип висока и така нататък. Къщата на Яблонски е тази стара сграда, която се намира срещу ректората на Софийския университет. Да, може да я покажем. Ти имаш и статия на тази тема. Да, имаме и статия за нея. И си спомням, че тогава, тъй като аз не съм отраснал в София, имах реално само дистанционна информация за тези сгради, нали, но се интересувах от архитектура, особено от исторически стилове и така нататък, и, нали, си казах, вау, какъв невероятен пример, нали, на това, което в Америка, примерно, наричат Second Empire и така нататък. Разбира се, това е нещо така доста по-европейско и еклектично, но тогава тази сграда беше в много тежко състояние. Тя се разпадаше и нали, като по-млад човек, който попива всичката информация, си спомня много добре каква беше нейната история. Тя е строена за Димитър Яблонски, който е бил кмет на София и е известна като Малкият дворец, нали? Заради своята пишност, проектирана от архитект Фридрих Крюнангер, който проектира също едно от крилата на двореца. И като цяло... гимназия. Да, и твоята гимназия. И като цяло била известна с, нали, своя много, много впечатляващ образ, особено с това високо тяло, което стърчи като кула и така нататък. Но всъщност статиите, на които аз попадах в интернет, те бяха много драматични. Говореше се, нали, как тя първоначално е била притежение семейство, след това е национализирана, била е китайско посолство, после е реституирана, препродавана и така нататък, и всъщност тя беше влязла в списъка на саморушащите се сгради. Тя е всъщност един от първите, така да се каже, паметници на културата в България. Между другото, обявена е през 1955 година в Държавен вестник, във време, в което старините, които са били обявени за паметници на културата, наистина са много малко. Това са първите години след Втората световна война. И всъщност това, което се случи с нея, тя оцеля.
Тази къща оцеля, претърпя доста културна реставрация, но примерно един от големите минуси, който между другото съм посочил и в статията, е, че тя останала затворена за обществото. Всъщност тя се превърна в частен клуб, което е, нали, подходяща функция за една такава сграда, безспорно, но не е подходящо за наследството, защото така то остава всъщност затворено за общността. Нали? Дори когато през 2012 аз отидох да правя тези снимки, охраната малко така се опита да ме изпъди, въпреки че аз се снимам от улицата. Това в момента се сетих за него, като си говорим, и затова го реконструирам. Че случващо се някакси постоянно течение, но някакси отраженията в медиите, в обществото са по-масови в момента, някакси може би заради социалните мрежи. Много по-често се говори на тези теми, но пък рефлексията върху самото наследство и неговото опазване не е по-добре, даже може би е по-зле от преди някакви години. Или може би не можем да правим такива генерализации в момента, защото има и добри и лоши примери, но сякаш преди да стигнем до това, може би е полезно да направим някаква много малка историческа справка. Нали? Какво е това наследство, как може да дефинираме стилистично тези сгради, кога са строени, как са строени, какво се е случило с тях, ти тръгна чрез малкия дворец да го обясняваш, но някакси така малко по-генерално да опишем този контекст, преди да навлезем в конкретните проблеми. Започни да го описваш. Аз ли? Да. Защо? За да ми помогнеш. По принцип всички тези така старите къщи, Стара София, за която говорим, е София, която е оформена след освобождението. Защото предосвобожденска София има една много хубава карта, която показва какъв ориенталски град всъщност е била София, и голяма част от нейното предосвобожденско наследство е тотално унищожено. Нали? София е строена като нова столица. И след освобождението, когато се изгражда като нова столица, тогава започва да се изграждат и много голяма част от частните домове. И цялата след военна архитектура, но ние след освобожденска архитектура, но тъй като конкретно говорим за къщи, тогава започват да се строят къщите на търговските фамилии, на много хора, които започват да населяват новата столица, и всъщност тогава се появяват първите ранни къщи, които, нали, ние идентифицираме с духа на Стара София, така да кажем. След 45-та следва национализация на огромна част от тези сгради. Само е добре, може би, да кажем, че между освобождението и 45-та, разбира се, случват различни неща. Първо влизат различни неостилове от Европа, идват доста австрийски архитекти, европейски архитекти в София. Те започват да строят домове, като Грюнангер, той е австриец. След това започва да навлиза някаква, да кажем, масова еклектика. Тя всъщност е още от този период, в който се комбинират различни неостилове, така наречени, които интерпретират, било то Ренесанс, барок, всякакви неща, които се случвали по-рано в Европа, но никога не са стигали до нашите граници. Между другото, Русе е много добър такъв пример, защото там процесът започва още по-рано благодарение на търговията по Дунава и така нататък. Тоест, аз малко конкретизирах в София. И след 45-та година голяма част от тези сгради са национализирани. Преди 45-та имаме и ранен предвоенен модернизъм, който всъщност можем да причислим към тези къщи, но някакси в съзнанието на обществото имаш... Мога ли да използвам думата, която аз по принцип си казвам, къщи с джингифлюшки. Те стоят в една категория, те са много красиви, вдъхновяващи, а модернизма е един такъв, ние много не го разбираме, ама така, благодарение всъщност на работата на българския архитектурен модернизъм, смятам, че вече има повече awareness за това, че имаме и такава ценност предвоенна в България, така че това е един позитив, но смятам, че тях, говорейки за този проблем, мисля, че можем да ги причислим в старите къщи, нали, така условно. И след 45-та следва национализация на огромен брой от тези, да не кажем почти всички сгради. Нека да, давам ти да продължиш, защото аз много разказвам. Защото ние ще влезем в... ще покажем един от примерите, в които всъщност ще разкажем за това, но ще стигнем до там. Да, точно защо казваме старите къщи или царските къщи. Има един период в периода на след освобожденския. Всъщност България като нова държава попада в един
период, в който архитектурата на европейската сцена, на световната сцена, по принцип, погледнато от нашата гледна точка, от гледна точка на архитектурната история, в известен опадък, тъй като тя интерпретира историческите стилове, възражда различни исторически стилове и създава еклектични стилове, които са различни смесици от предни исторически периоди, но те са много чисто декоративни. И всъщност точно в този период на историята се появи българското освобождение. И всичките тези стари царски къщи, които са в центъра на София, като къщата на Яблонски или на Сърмаджиев или на Гешов или you name it, попадат точно в тази еклектика. Очудващо обаче е, че много голяма част от хората, поне по моите наблюдения, намират тези сгради за изключително красиви. Обикновено се използват някакви суперлативи, че това е европейска архитектура, виенска архитектура, така нататък. Да, тя е много естетична, направена така, че да задоволява окото, и това е може би една от целите на тази архитектура. И всъщност тази пластичност, богатост на детайла и така нататък са безспорно една от нейните ценности. Но това ми напомня точно и за този носталгичен разказ, който се опитах може би да въведа, чрез който се представят сградите. Примерно за къща на Яблонци пише се и после бездомници са изгорили паркета, и така нататък. За сградата на САП, примерно, ние сме правили практика по рисуване и трябваше да разказваме, там от една статия, примерно не си спомням кое издание, как това е била къща на доктор Еди кой си, неговата съпруга, английска аристократка Мери Слейт, е правила бисквити и то миришело на бисквити, пък там имало хора, тя свирала на пианото, защото той бил лекар, идвали на прегледи. Абсолютно същата история, както с къщата с ягодите, в която някой беше решил, че там са правили сладко от ягоди и са канели аристократите на сладко от ягоди, а то не е вярно. И това е един от проблемите всъщност. На моменти може да бъде полезно, но на моменти може да бъде и пречка за самото наследство, тъй като започва да изгражда хората една много специфична носталгия и всъщност тяхната тотална невъзприемчивост към това те да претърпят каквато и да била промяна всъщност и започва да се стига и до крайни мнения за тях. Аз искам още нещо да добавя. Много често, както казах, предосвобожденската идентичност на София е почти несъществуваща. Няма. София е един от малкото градове в България, където нямаме възрожденски квартал, нямаме нещо. Макар че и голяма част от възрожденските квартали с други части са правени от НИПК по времето на социализма, но въпреки това имаш доста запазено предосвобожденско наследство, нещо, което няма в София. И има едно такова генерално възприятие, че изконната, истинската архитектура на София, нейната идентичност всъщност са тези сгради. Но ако се замислим реално, това все пак е импорт архитектура. За времето си тя е била един тотален импорт, който се е опитвал да скъса с всичко ориенталско или какво се е разбирало за такова и да привнесе нещо европейско, което е съвсем логично, То е част от политиката, от това да искаш да станеш част от едно голямо семейство, каквото е Европа, но просто трябва да ги сложим тези неща като факти на масата, че тази архитектура е търсила скъсване с миналото и привнасяне на европейското по някакъв начин, чисто в физическата ни среда. И имаме други архитектурни стилове, дори ранния модернизъм, който също е предвоенен, който вече се опитва да гледа към местното наследство, да интерпретира, еркерите на къщите в Пловдив има един страхотен пример. Просто чисто тези орнаментирани царски къщи са за моето разбиране като архитект едно от най-далечните неща за това, което можем да наречем българска архитектура, ако изобщо можем да дефинираме нещата по този начин. Така, просто го слагам на масата като един факт, който е добре да знаем. Да, аз мисля, че най-добре да говорим по темата, може би чрез кейсове. Да, точно така. Сега най-скорошното нещо, което видяхме, че се случва, е една сграда на булевард на улица Патриарх Евтимий в София, чието собственици всъщност искат да я съборят. Не знам дали мисля, че имаме изображение за нея. Беше тази... на Граф Игнатиев. Не, то пише... последната на Граф Игнатиев. Точно така, да. Извинявам може би се. да започнем с най-така
последното нещо, на което сме попадали. Да. Имаше скоро статия в Дневник. Точно така, в Дневник, мисля, че на Максим Караджов. И интересен случай, тъй като отново мотивите на собствениците са, че тя няма естетическа стойност, че тя е в много лошо техническо състояние и така нататък и така нататък. Това са много често срещани аргументи. Първото, за това дали има естетическа, художествена, историческа стойност, наистина това трябва да бъде и е работа на експертни органи, какъвто е Национален институт за недвижимо културно наследство. Всъщност проблема с тази сграда е, че тя не е единична недвижима културна ценност, проблема, поне за тези, които искат да съборят, тя е част от ансамбъл по улица Граф Игнатиев и съответно се изисква съгласуването на НИНКАНА. Искаш ли само да много накратко да разкажеш за категоризациите на културното наследство, защото ние тези неща си ги знаем и ги говорим така, но може аудиторията да не е напълно запозната как работи закона за културно наследство, съвсем обобщено. Да. Като цяло най-лесно, може би, наистина за подреждане е, че съществува вид защита на една сграда като недвижимо културно наследство според закона за културното наследство и тя се казва недвижима културна ценност. Преди термин е бил паметник на културата. Да, т.е. ако ги четете и двете, това е едно и също. Да, и ние много често ги използваме като взаимно заменими термини. Съответно, има единични паметници на културата, които могат да бъдат една сграда сама по себе си. Примерно, може да си представите, че Александър Невски е единичен паметник на културата. Има и категории. Национално значение, местно значение. И за сведение. И за сведение, точно така, да. И естествено има и световно значение, които са 7-те обекта в списъка на ЮНЕСКО. Само да кажа, че световната листа на ЮНЕСКО всъщност не дава никаква допълнителна протекция. Това е само така. Печат за престиж. В тази категория в България са сгради, които са сградите, не са сгради, комплекси, които са с национално значение, т.е. протекцията, която те получават от закона и грижата, която получават по какъвто и да било начин, е свързана с държавата и с категорията им на национално значение. Защото това беше много интересно с казуса с Несебър. Примерно хората искаха да слезе световното наследство, ама то не ти дава нищо, освен печат за престиж. Така че е добре, да се уточни. Точно така, да. И съответно има единични паметници, групови паметници, т.е. сградите по Граф Игнатиев, те са групов паметник. Това, което наричаме ансамбъл. Да. И съответно, да, тук такъв е случая. Много често това са аргументите, че техническото състояние е лошо. Това може да бъде аргумент, примерно, в полза на реставрация на една сграда. Тоест, когато не може да се запази голяма част от оригиналната структура или някаква част от нея и тя трябва да бъде премахната, реконструирана, въпреки че тази практика принципно не се смята за най-чистата, тъй като все пак субстанцията, т.е. материята, от която е построена сградата, също има своята автентичност. И съответно това ни навежда на мисълта, че въобще съзнанието за ценност като цяло липсва в съзнанието на собствениците на сградите недвижими културни ценности. Това се разглежда като пречка за тяхното бъдещо използване. И съответно може да дадем и може би добрия пример, тук къщата на Яблански може би е добър пример в този контекст, защото именно нейната художествена историческа стойност е използвана така, че тя да бъде привлекателно място, като частен клуб. И може би преди да продължим с другите кейсове, все пак да кажем, че има примери, които са добри за тези къщи. Да, ние имаме статии на Кристин Джалова за къща на Кантарджиев, на Каназиреви, на Перниклийски, която беше примерно, при нея беше реконструирана едната фасада, но всъщност тя беше изцяло заменена с ново тяло отзад. За къщата на Яблански също, от гледна точка на опазването на архитектурното наследство има своите забележки за тези сгради, но те в крайна сметка са едни работещи успешни примери. Точно така. И все пак искам тук да използваме момента да говорим за един пример, който масово се счита за успешна реставрация, но за съжаление от гледна точка на опазването на архитектурното наследство той няма нищо общо. Става въпрос за една конкретна малка къща в североизточната част на центъра на София. Може ти да разкажеш повече тук за нея? Това е там сблъсъка между... Отново ние от началото го говорим за
опазването, архитектурното наследство и медиите по някакъв начин. Това беше супер вайрал медиен фурор, така да кажа, социално медиен фурор дори. Нещо, което започна от социалните мрежи и стигна до абсолютно масово до БНР, БНТ и всякаква национална медия, която си представите. Това е така наречената, ние така си я наричаме, зелената къща от квартал. Това е един пример, който, как да кажа, собственик е закупил къщата, опитал се да я реставрира, не да я реставрира, да я възстанови по някакъв начин, което е изключително похвално, защото, както виждате, тази къща има някакви сериозни конструктивни проблеми. Силно се надявам конструктор да е влязъл там и да е обследвал. Дано да е било така направено. Но, както виждате от снимките, тук виждаме една изключително козметична реставрация, която... реставрация, защо използвам тази дума? Реставрация не е коректна дума. Възстановка, реконструкция, в която по никакъв начин не е запазен автентичният дух на сградата. Тя е замазана, на нея са налепени елементи от фибран, които имат някаква орнаментика и за хора, които не разбират дълбоко от архитектурно наследство или въобще от наследство в този период, тези орнаменти може би приличат на орнаментите на други сгради и си мислим, че това е реставрация, това е възстановка и това е някакво уважение към оригинала или така нататък. И това е много голям проблем. Аз знам, че самия собственик не е твърдял, че е направил пълна реставрация на това. Той просто се опитал да запази една къща и колкото е имал възможност, го е направил. Това е една такава лична инициатива. Но факт е, че това безкритично успява да стигне такава маса хора, да събере стотици коментари, 1000 шера във Фейсбук, да се препубликува във всички големи медии и така нататък. Безкритичен коментар за факта, че това не е добър подход. Дори за сграда, която не е културна ценност по закона за културно наследство, показва, че имаме голям проблем в това как гледаме към архитектурното наследство и как искаме да го пазим изцяло като общество. Защото дори експертите не се изразиха тогава. Те се изразяваха в коментари във Фейсбук. Това включва и нас. Нали, ние не написахме статия по тази тема. Да, казуса е задълбочен. Нали, въпреки, че става въпрос за една малка къща. Има няколко неща, които ми идват на ум. Първото е, че инициативата е хубава. Всъщност, съответният собственик е закупил тази къща и е искал да я превърне в, предполагаме, Airbnb нещо или нещо подобно, и искал да я реконструира. Тоест, съзнанието за ценност присъства. За това, че това е нещо, което има нужда от някаква форма на реконструкция и така нататък. Съответно, подхода е с опит да се направи някаква историчност и така нататък. Тоест, вижда се, че има отношение. Проблема е обаче, че продължава да остава, когато липсва, примерно, съгласуваност, продължава да остава непрозрачно. До каква степен, примерно, е направено конструктивно обследване, каква част от оригиналната структура е запазена и защо изцяло всъщност визуалният език на сградата е променен. Тук се вижда на старите снимки, тя е членена вертикално, има елементи, които по-скоро отиват леко, да кажем, може би към арт-деко, докато в дясно тя е разделена вече на хоризонтални части с едни доста по-различни елементи, които по принцип елементи са, нали, готови, те са, ако не се лъжа, гипсови, пластмасови, или от стиропор. И всъщност крайният продукт не е истинска сграда, която няма духа на старата. И това е проблема. Нали, всъщност опита за това да се използва наследството и да се оцени, всъщност съответно случай го е превърнал в една санирана къща, която е бутафорна. И това от чисто юридическа гледна точка, ако не се лъжа, в този случай нямаше никакъв проблем, тъй като сградата не е паметник на културата. Нали, ако съответният собственик е направил всичките необходими съгласователни процеси, конструктивно становище и така нататък, това е окей. Това, което е странно наистина е
че липсва все пак пълното осъзнаване, че ти е необходима някаква експертност в реконструкцията на тази сграда. Дори да искаш да я доукрасиш. Поне може би да го продължиш по някакъв начин в духа на оригинала, когато имаш тази възможност. Да се съгласуваш с архитект. Да, или поне да се съгласуваш с архитект, който има експертност в тази област. И всъщност, съответно, каква стойност имат тези орнаменти, ако един път, когато са в някои сгради в центъра на София, нали, ни харесват, и после, когато се направят бутафорни и такива, ние смятаме, че тази сграда е достатъчно хубава с бутафорните. Тоест, имат ли въобще значение или просто трябва да ги има? Това за мен е абсурдно, защото тук все пак наистина трябва да говорим за някакъв автентичност, за някакво майсторство в изпълнението, за някакъв стил, направление, нещо, което носи стойност чисто исторически, чисто художествено. Така е. За коя друга къща искаш да говориш? Може би ще е полезно да хванем един кейс, който така е минал през всички трансформации. Ние не разказахме за 90-те, реституциите, тези процеси също са доста важни. Нека да минем през къщата с ягодите. Добре, окей. Така съм си ги подредил, не знам доколко е смислен разказа по този начин, но тя е така един пък вече доста по-показателен пример. Да, тук миналия месец... Може би тя е символ, така да кажем, на Стара София. Много, много вайрал сграда, за която всички знаят. Където ягодите не са свързани с... Какво беше? Речел, който са готвили. Така... И тук миналия месец всъщност извадили сме един откус от изданието на Капитал имоти инвестиции, с който Мила Чернева говореше с различни експерти, говореше и с мен също. Всъщност има и мои цитати. И тя е избрала къщата с ягодите за заглавна снимка на статия "Бизнесът с исторически фасади". Да, аз мисля, че този бизнес е на няколко нива. Той не е само и чисто икономически, той е и, как да кажа, културен бизнес. Къщата с ягодите е интересен пример. Тя е построена от банкера Иванов, не мога да се сети в момента за първото име, в стила на националния романтизъм. Тя носи интерпретации на архитектурата от Първото българско царство, но някои казват, че това било сецесион, баварски сецесион и така нататък. Тоест, отново еклектична сграда, която, нали, може да се определи като много неща. Това, което прави много интересно, е, че тя е свободно стояща в двор, в една от най-красивите части на София, в Оборище, с една красива ограда. Нали, дори нейната изоставеност толкова дълго време създава това усещане за някаква емблема от миналото. Точно така, и за носталгичност. Всъщност, така. По мои спомени, но не мога да намеря конкретна информация за това, къщата е продадена от Иванов малко преди 9 септември 1944. Не съм сигурен по какъв точно начин и какво се е случило, но в последствие тя бива национализирана, използва се за централа на някои от институциите, ако не се лъжа, или на предприятие държавно. И съответно след края на социализма тя попада, нали, в клопката на реституцията, на размяната на собственици и така нататък, докато през това време се руши. И тогава се създават историите за нея. Всъщност тя беше известна като къщата на улица Сан Стефано, докато през примерно 2010 година или 2011 Лота не написаха статия за 10 софийски къщи, в които бихме искали да влезем, и дадоха прякора къщата с ягодите, тъй като в нея имаше диви ягоди в двора. И от тогава това име всъщност заживя своя собствена идентичност и може да видите как само за 10-15 години тя придоби история с това как, нали, се е правило сладко. Така се правят легенди. Да, така се правят легенди. И това, тя е пример точно за този емоционален разказ за културното наследство. След това тя стана собственик на един от големите магнати. Да, собственост, извинявам се, един от големите магнати, който искаше да я събори и реконструира напълно, и се появиха различни становища от различни посоки. Едните казващи, че това е
сграда, която е в идеално техническо състояние, има нужда от укрепване, другите казват, че тя е пред пълна разруха и тя да бъде разрушена и реконструирана наново. Вметваме тук, че сградата има и статут на недвижима културна ценност. Също е хубаво тук да вметнем и за проблемите с експертността у нас, защото реално може да си намериш и експерт за едното и експерт за другото и това също е доста голям проблем. Нали? Да. Това са експертни оценки. Очевидно, нали, едната експертиза не е вярна. Да, но аз познавам и архитекти, които са работили по тази сграда. Те твърдят, че тя е напълно заснета, може да бъде съборена и реконструирана до последния детайл. Което да, също по едно време беше предложение, което също гръмна по медиите. Тоест тя сама по себе си тази сграда е изживяла много сценарии. Абсолютно, да. И всъщност твърдението на тези архитекти е, че това няма никакъв проблем. Нали? Тя е същата. Всъщност тук, разбира се, казуса от гледна точка на опазване на архитектурното наследство е, че тя загубва оригиналната си материя, което всъщност е нещо много ключово за един архитектурен паметник. Да, това всъщност няма да бъде същата къща, това ще бъде копия на същата къща и това са различни неща. И не можем да говорим за автентичност в европейски контекст, защото в други контексти в Азия можем да говорим за такава автентичност, но у нас не можем. И всъщност тези сгради стават много удобен повод за пиар. В съответната ситуация, когато някой иска да я реконструира, те стават, нали, повод за добър или лош пиар. Когато тя смени собственост, също стават повод за пиар. Миналата година се оказа, че къщата е закупена от, ако не се лъжа, собствениците на SiteGround. Нали, така, да. Или от самия SiteGround, мисля, че не съм... Да, мисля, може би. Като юридическо лице SiteGround закупува имота. Май така беше, да. И всъщност това, даже ако не се лъжа тук в текста, е представено като една добра новина, като едно добро развитие, което обаче само по себе си е странно, тъй като все пак ние тук не виждаме някакъв завършен процес. Случаят продължава да тлее. Заявките за това, че нещо хубаво ще се случи са големи. Което е супер. Да, но всъщност няма някакво развитие, няма някаква откритост в този процес. Какво ще се случи? Кои са архитектите, които консултират или ще консултират собствениците в този процес? Какво ще е съгласувано? На този етап нямам прозрачност. Възможно е тя да се появи, но самото закупуване на ценна сграда от един или друг собственик само по себе си не говори нищо за бъдещето на едно наследство. По-скоро това е... И всъщност позволява тези сгради да се използват само за един така шумен пиар, който в зависимост от ситуацията може да бъде добър или лош. И може би така искам да минем и към къщата на Гешов. Добре. Защото тя е така един интересен пример също в тази посока. Къщата на Гешов на булевард Патриарх Евтимий. Тук виждате статия от Максим Караджов и това, че общината иска да изкупи, всъщност кмета Васил Терзиев иска общината да изкупи знакови сгради и да ги преустрои в детски градини. Един от емблематичните примери е къщата на Гешов. Да, извинявай, кажи. Не, просто когато излезе тази новина, подобно за къщата с ягодите, тъй като ние съществуваме в един такъв архитектурно-културен балон, нека кажем, винаги ми прави впечатление, когато нещо вайрал започне да се споделя в сторита, Фейсбук, постове и така нататък на хора, които са от нашия кръг. И смятам, че къщата с ягодите и това за закупуването на тези къщи долу-горе тръгна по една и съща траектория. И на нас, като хора, които се занимават с културно наследство, които постоянно наблюдават тези процеси, инициативата на това искам да купя това или закупувам това и така нататък, не може да говори за някаква устойчивост. Да, това е някаква стъпка в някаква посока, някой показва някакъв интерес, но архитектурата, реставрацията, това са едни изключително дълготрайни тромави процеси и ние трябва да гледаме критично на всички стъпки в този процес. И що се отнася за купуването на тези къщи, ще ти дам пак на теб думата, защото ти можеш да кажеш повече неща. Просто исках да го добавя като една вметка, че ти си приличат малко тези казуси, въпреки че са различни. Но става въпрос за придобиване на някаква частна собственост, другото на частна собственост да се придобие като публична. Но просто става въпрос за смяна на една собственост. Да, собствеността играе огромно значение в България, но тя не може да ни на този етап да ни даде крайни резултати. Това е една дъвка. Да,
Това е една в общи дъвка. линии това е една дъвка, която се използва и за някой от нас, нали, това е една оставена отстрани, да вкуса е изчезнала отдавна, но тя се преизползва, нали, в зависимост от случая. Съжалявам за абсурдното сравнение, но може би истина. Къщата на Гешов също има съдба национализация, използване, ако не се лъжа, именно за детска градина. Снимка, че да, Милата е известна само с зелените си платна. Имаме една снимка от архива на Нинкана, която е публикувана в сайта на НАК София. От времената, в които тази сграда изглеждала по-добре. По мои спомени тя е функционирала като детска градина. Не мога в момента да намеря източника за това, но всъщност да, национализирана, използване за обществени цели, в последствие реституирана, на разкъсана собственост, тъй като обикновено след реституцията наследниците са много, докато не се закупува от дружество, което има интереси към самата сграда. Да, генерално да кажем, че реституцията през 90-те играе огромна роля за... разрухата. За разрухата и за архитектурното ни наследство в централните части на почти всички градове. Това е една тема, която много широко можем да говорим за нея, но и към момента много сгради са с различни собственици или собственици, които не могат да ги поддържат. Добре е да кажем също, че българското законодателство по никакъв начин не дава никакви привилегии или помощи или подкрепа за хора, които са собственици на исторически сгради, които са паметници на културата. Всъщност дори не исторически, защото то може да има историческа сграда, без да е паметник на културата. Единственото е, че те не заплащат данък сгради. Мисля, че това беше. Това е единственото преимущество, което се дава на собственици на такива сгради. И тук е добре, пак малко отварям скоба, ще се върнем тук. Извинявам се, но се сетих, че е важно да се каже, че по времето на социализма до голяма степен самото НИПК е имало много по-голям бюджет. И аз така съм изследвала казуса да кажем за Несебър. Там собствениците на сгради са получавали изключително голямо финансиране от страна на държавата, за да могат да поддържат собствеността си като част от ансамбъл и така нататък. И тези привилегии, които са имали тогава, вече ги нямат. И за собственици, които дълготрайно са притежавали някакъв имот или са го реституирали в последствие, така нататък. Изчезването на тази поддръжка от страна на държавата си играе сериозна роля в тяхното желание и мотивация да поддържат този сграден фонд. Така че, да, има много фактори, които влияят върху темата, която ние днес обсъждаме. Да, ти назова два проблема, аз ще хвана единия. Хвани го. Това е, че когато се работи с такава сграда, която би изисквала много сериозна инвестиция, за нея би следвало да има работещ бизнес план или работещ бизнес модел. Някои хора смятат, че трябва да има планове за опазване и управление на всяка движима културна ценност. Ние нямаме други за комплекси, ние нямаме още за Несебър, нали? Да, които нямаме приет. Да, точно така, нямаме които включват в себе си начина на ползване и бизнес модела и така нататък. И затова ми е много любопитно как общината и кмета си представят, че закупуването на тези сгради, тяхната реконструкция ще се случи с публичните средства, тъй като първото нещо, тази сграда се притежава от дружество, което има инвестиционни интереси за нея. Тя не е случайно оставена на времето да реши. Да, и цените на тези имоти няма да бъдат ниски. Да, също така. Цените на тези имоти определено ще бъдат високи и не мога не знам каква ситуация би могло да бъде оправдана покупката и, нали, например, на цена по-ниска от пазарната. И другото нещо е всъщност колко би струвала една такава реконструкция и колко време би отнела. По принцип, дори един проект за една такава сграда би следвало да отнеме нещо труда на 1-2 години. Само самото проектиране, какво говорим за процесите по реставрация, в които човек постоянно е поставен в ситуация да разкрива какво има, да реагира спрямо реално има ситуацията, как да се направи добре, но просто трябва да знаем какъв е процесът и че той е огромен и дълъг и трудоемък. Да, и при условията, при които всъщност бюджета за изкупуване на имоти е ограничен и ресурсите за реконструкция на сгради също са ограничени, просто ми е много любопитно какво стои зад това предложение и каква е концепцията за това то да работи, защото
от моя опит, това няма как да сработи достатъчно бързо и достатъчно осезнаемо, за да реагира на проблемите, на които столицата има с детските градини, примерно. Аз искам да кажа, че тук е да отбележа, че комуникациите не са силната страна на градската управа на София сега и преди не са били, сега очакваме да бъде по-различно, но именно това, което на теб ти е любопитно, какъв е целият процес, така нататък, не мисля, че ще се комуникира прозрачно с обществото. Надявам се да не съм права. Моите подозрения е, че го няма. Да, и моите подозрения са такива. Това е една такава инициатива. Ами айде да ги купим. Да, и това е всъщност отново една дъвка, която използва наследството, използва старите къщи за един пиар. То всъщност при застрояването и старите къщи изглежда са най-големите теми в обществото, но сякаш там наблюдаваме най-малко експертност. Това е супер интересно. Нали, това е в устите на политици, на медии и така нататък, но на практика никой не анализира процесите за тези неща. Те са изключително тромави, изключително сложни. Но аз искам да дам обратно към тази новина. Моят въпрос беше, когато за първи път видях тези неща, а какво правим с огромния брой общински сгради, които просто стоят? Защото и такива има. И са паметници. Да. Нали, има и такива, които не са, но няма значение. За да бъде една сграда детска градина, няма нужда тя да бъде паметник на културата. Нали? Това да го сложим на масата. И ако ще отваряме темата с детските градини, в момента се строят огромен брой детски градини, отваряме една скоба и аз имам огромен проблем с всички тях, защото качеството на архитектурата, какво качество на архитектура, мисля, че не мога да използвам думата архитектура за тях, но това, което се строи, има нужда от детски градини, има финансиране за детски градини, за първи път масово се работи в тази посока, което е страхотно, поздравления, но продукта, който изкарваме, в който тези деца отиват да учат да се възпитават, е срамен, според мен. Нали? Не можем изобщо да говорим за архитектура. И същевременно с това искаме да закупим някакви стари къщи. Нали, всичките тези неща, просто формулата не работи в моята глава. Някак си всичко е, както казваш ти, тук стари къщи, купуваме ги, тук нова градина, тук това, тук онова. Сякаш няма екипи, няма мислещи хора, няма процеси, стратегии, които стоят зад тези неща. И много интересно как трите болни теми, високи сгради, културно наследство, детски градини, така се заблъскват в някакъв колижън и правим пиар. И си говорим малко глупости. Аз искам да се върнем на темата и тъй като ти повдигна въпроса за собствеността, за експертността, трябва да разгледаме и случаите, в които експертността се сблъсква с реалността. Които за съжаление също не са много, много добри. Нека да поговорим малко и за Пловдив, който всъщност в момента следва същата съдба, която следват и софийските стари къщи. Това се случва и с пловдивските стари къщи в общи дни. Искаш ли аз само съвсем накратко да въведа, че през миналата година ли беше, преди 2 години, Националният институт за културно наследство, за недвижимо културно наследство, направи така наречената териториална програма, която сама по себе си беше похвална. Тръгнаха да се поручват Пловдив и още къде беше? И Баня. Пловдив и Баня да се поручва културното наследство, различните слоеве на културното наследство, историческото наследство в тези градове и да се изготвят списъци на сгради, които биха се включили. Ти участва заедно с Фондация Ново архитектурно наследство в проучването на слоя на 20 век, но всъщност Георги има наблюдение и върху цялостния процес, така че ще ни бъде много полезно да ни разкажеш малко повече. Просто исках да въведа, че си работил по този проект. Да, така е. Това беше една много хубава инициатива на Националния институт за недвижимо културно наследство, именно с цел да се актуализират списъците, да се актуализира въобще състоянието, да се набележат сгради, които имат потенциал и така нататък. И всъщност аз нямах пряк достъп с старите къщи в Пловдив, тъй като ние работихме в частта на архитектурата след Втората световна война в Пловдив. Но това, което примерно се случи миналата година и се отчети като
нещо случващо се в последните 10 години, е, че там се загубили над 10 красиви стари сгради. Според Теодор Караколев в Подтепето. И абсолютно е факт, че ние в последно време виждаме новини за скоростно събаряне на сгради в Пловдив, особено на стари къщи. Да, можеш да покажеш всъщност статията. И един много любопитен пример е къщата на Светослав Грозев на улица Петър Делян, която всъщност в края на миналата година беше тотално съборена. Да, това виждате къщата преди време. Тя е наистина пример на междувоенния период, на вече архитектура от модерното течение, ранния модернизъм в България, която всъщност при проект, който се казва ремонт на преустройство на тавански етаж, получава тотално сриване до основите. И това е сграда, която всъщност беше набелязана в териториалната програма, която съответно следваше да добие статут на недвижима културна ценност. И виждате какво се случи с нея преди тя да придобие този статут. Кажи сега какви са причините за... Тук в случая, за съжаление, експертната оценка, която цели да съхрани този слой на архитектурното наследство, се сблъсква с инвеститорския интерес, който е тотално безразличен към това какво е културното наследство, защото той има стойност за един град, дори в град като Пловдив, в който има претенцията за културна столица на България, в който се цени неговата история и така нататък. И всъщност в момента, в който тези сгради попаднат в индикативния списък по териториалната програма за това, че те трябва да бъдат недвижими културни ценности, тогава общината ги обособява като територии с превентивна устройствена защита, в които тези сгради не могат да бъдат събаряни, освен ако не застрашават живота и здравето на гражданите. И този инструмент би следвало да спомогне всъщност процеса, в който за защитаването на сградите, да, но тук идва и имплементирането въобще на тези мерки на местно ниво и всъщност стигането до момента, в който от периода, в който се случи случката до уведомяването на собствениците по административно-процесуалния кодекс, те на практика получават една в известна степен зелена светлина да се отърват възможно най-бързо от това, което се планира да бъде културно наследство. Да се сложи тази превентивна защита, има някакъв прозорец от време, в което собствениците са уведомени. Не искам да сгреша, бих казал, че не. Проблемът е, че има прозорец от време, в който собствениците трябва да бъдат уведомени. И ако те не са уведомени преди него, т.е. те са работили несъзнанието, което не знам дали не могат да навлязат толкова надълбоко в юридическия казус, не знам дали не е наказуемо, но просто е удобна възможност за всеки, който има неудобна сграда, да я премахне. Да. Тоест, тук отново говорим, това много пъти сме го споменавали в статии, друг път, че статутът като механизъм за защита на наследството е страшен. Започва да плаши, използва се по някакъв начин, той не се използва, но се случва да бъде това. И тук всъщност това свидетелства за огромния разлом. И интересното в случая според мен е, че статутът е иницииран като механизъм за защита на тези сгради, но собствениците го виждат този механизъм като някаква заплаха и търсят вариант, в който да се отърват, така да кажа, от тези сгради, преди да станали паметници на културата, което, това до сега не го споменахме, но работата с НИНКН, чисто в одобряването на проекти за реконструкция и промяна на сгради е доста трудна. Има изключително много музеи, библиотеки, театри в държавата, които с години чакат проекти им да бъдат преразгледани и така нататък. Тоест, това е една също пречка за собственици на такива сгради. Това ги плаши. И тук имаме един огромен разлом между държавата и експертите.
до някаква степен, които искат да ги опазят, да кажем, тези сгради. Държавата, нали, не винаги е добър стопан, не винаги се върши добре работа, но в случая с Пловдив има инициатива от страна на държавата, но имаме и собствениците, които по-скоро виждат тази инициатива като някаква заплаха към тях самите, като нещо, което ще им усложни процеса за работа с сградите, които притежават. Ще издърпа изключително голямо финансиране от тях за реставрация и така нататък. Тоест, имаме тотално разминаване в разбирането и отношението към това наследство. И в момента се случва така, сякаш инициативата за тяхното запазване по някакъв начин дава повод те да бъдат разрушавани, което е изключително тъжно. И е контра на... Да, за да не мисля, че е толкова фатална трябва да бъде оценката, по-скоро в случая това е ускорило събарянето. Да, точно така. Аз искам да кажа, че това също е позитивна инициатива. Нали? Ние трябва да я приемаме като така. Да, инициативата на института е изключително позитивна. Абсолютно. И тя трябва да се случва, защото наследството е нещо живо. То се изменя, появяват се нови сгради, които са ценни. Има сгради, които преди не са били набелязани, но всъщност са носител на някаква ценност. И всъщност се случва така, че тъй като в случая от страна на инвеститорите няма абсолютно никаква стойност културно-историческа тази сграда и дори да има, тя не има приоритет, съответно те просто се опитват бързо да се отърват, тъй като в последствие те ще трябва да съгласуват проекта само в рамките на историческата територия. И тук се появява именно проблема, че всъщност, нали, едно е къщата на архитект Светослав Грозев, която между другото е личната му къща. Друго е, когато, нали, на място на тези примерно 300 квадрата разгъната площ могат да се построят още 2 или 3 пъти по толкова и всъщност това е двигателя зад тези инициативи, че може да бъде постигната повече площ, когато тази сграда не е там. И тази повече площ може да бъде продадена съответно за повече. За съжаление, мотивите са изцяло икономически. И тук се получава този сблъсък между експертност и между въобще липсата на съзнание за ценност от страна на не само на инвеститори. Аз не мисля, че те трябва да бъдат демонизирани. Тук става въпрос, според мен, на липса на инициативност, дори от страна на общинско ниво. Въобще на работа с културното наследство, на говорене за културното наследство. Нас са ни възпитавали в това, че винаги трябва да има отношение както у инвеститорите, така и у собствениците, така и у потребителите. И трябва да имаме консенсус малко или много, колкото и да е дали страшна тази дума. Да, и за съжаление се случва така, че когато експертността се опитва да работи с инструментите на държавата, които са толкова силно рестриктивни, то тогава винаги тези, които са най-изобретателни, намират прозорец, през който могат да се измъкнат. Да. От всъщност това да се запази културното наследство. Държавата в тази сфера има само рестриктивни инструменти, няма поощрителни. Да. В известна степен това, че някои сгради са с разкъсана собственост между много лица и така нататък и се саморазрушават, успява да ги съхрани за по-дълго време. И този сблъсък между експертността и всъщност желанието да бъде постигната максимална площ е много проблематичен. Той идва от това, че още преди много години всъщност системата за опазване на архитектурното наследство е разработена за нуждите на една тоталитарна държава, която има възможностите да национализира сгради, да се разпорежда с тях, да отпуска финансиране за тях, което всъщност създава в момента съвременните очаквания, че щом нещо е културно наследство, то трябва да бъде финансирано само от държавата, тя трябва да се грижи за него. Това са едни остарели разбирания, които идват именно от тази предишна политическа система. Но същевременно имаше другото разбиране на това. Аз съм собственик и частната собственост е въздигната в някакъв много голям култ след 90-те години и другата гледна точка, аз съм собственик, ще правя каквото си искам. И всъщност ние нямаме баланса между двете неща, което води до всички тези проблеми, които ние анализираме с теб. Но да, ние доста неща успяхме да споменем. Тя е една широка гама палитра. Опитахме се да погледнем от различни гледни точки. Обаче бих искала така да те питам финално, ти как би обобщил, така да кажем, сцената на къщите? Дай да дадем и отговор на въпроса, ще спасим ли? Ще спасим ли старите къщи? И не знам, може би някаква прогноза да направиш. Не прогноза ми, така някакъв лек поглед в бъдещето. Добър сценарий, лош сценарий. Не знам. Или неща, които смяташ, че според тебе, че трябва да подемем в някаква посока.
когато говорим за спасяване, винаги навлизаме в много опасна територия. Заглавието е иронично, нека да го кажем. Да, заглавието е иронично, но всъщност точно това обикновено се случва с културното наследство. Някой решава, че нещо трябва да бъде спасено. Тук става въпрос за съхраняване, за позволяване на старото и новото да живеят заедно, за опазване на това, което смятаме за ценност, за опазване на историята въобще и така нататък. Това, което мога да кажа е, че има примери, които са сработили и ние ги виждаме. Споменахме някои от тях. При тях наистина съществува явно постигнат баланс между усещане за ценност в собствениците, находчивост от страна на финансиране и намерен адекватен начин за ползване на сградата. Примерно, къщата на Каназиреви, ако не се лъжа, е coworking space. Съответно, това и придава добавена стойност. Виждаме примера в къщата на Яблонски. Да, примерът е стар, но тук в този случай добавената стойност като частен клуб очевидно е част от бизнес модела. Опитвам се да се сети сега и за някои другите примери, които може би ще ни даде и малко по-различна точка. Да, със сигурност има примери, дори в които... Има и частни къщи. Да. Примерно имаше тази къща на Браткови, тя беше така леко контровършъл на Адес. Къщата на Перниклийски, точно така, ние споменахме. Но за мен това е реално работещ пример. Имаш частен дом, който е надградено над едно наследство, което тази сграда беше без това полуразрушена. Така че... Да, там имаше много големи проблеми с оригинала, тъй като това е сграда, която е претърпял бомбардировки, така е. Така че съществуват и добрите примери. Разбира се, съществува и лошия сценарий, в който всички тези сгради, които в момента са под въпрос, тотално изчезват. Мисля, че трябва да бъдем подготвени за двата. Да. И мисля, че трябва да работим... които не са под въпрос, също изчезват. Да. Нали? Статута не е гаранция за опазване, за съжаление. Да, и мисля, че трябва да сме подготвени за случая, в който времето продължава да живее и без... Тоест, хората продължават да живеят и без тях, което, разбира се, би било по-тъжния сценарий, защото това наистина е част от историята на нашите градове. Това е един ценен слой, който не случайно се опазва, тъй като той още след Втората световна война е започнал да намалява и има нужда от защита. И има нужда да съществуват частици от този стар образ на града и днес и те да са в хармония с новото, което се създава. И за финал я ще кажа нещо, че ние винаги говорим за наследството като нещо комплексно и наследството на градовете ни, на местата, които обитаваме, не е нещо единично, то е един диалог между всички слоеве, между старото и новото. Въпросът е как подхождаме и към наследството предвоенното, и към следвоенното, и най-вече към това, което създаваме сега, защото тези неща работят заедно. Много ти благодаря и до нови срещи. Много ти благодаря. Четете ни, следете ни, ние продължаваме да пишем в Стройинфо, може да ни слушате тук в Стройкаст, в Spotify, в YouTube и да ни пишете и да ни давате обратна връзка. Това е изключително полезно. Благодарим ви. Харесвайте ни, абонирайте се за нас и продължавайте да ни следите. Благодарим ви.